изкуството е специално като изкуство е моето обожание. Аз съм маска. Аз съм роля. Може да дойдеш в мен и да се родиш. Да живееш или да умреш. Артиста, ако не си вярва, ако я няма тая надежда, че утре нещата ще се случат, че си готов да умреш, те да се случат. Това е всичко за артиста. Утре те ще се случат. Ако ти голям си толкова, колкото големи са мечтите ти. Господ обича смелите. Казвам здравей на Ники Сотиров. Благодаря, че се съгласи на този разговор. Удоволствие за мен да те видя. Мария, удоволствието е взаимно, не ми го кради. С човек като теб има много неща, които да разкаже. И нека да започнем с Шумен, твоят роден град, детството ти там, семейната среда. Усмихваш се? Усмихвам се, защото за коли път го казвам, аз съм сътворен на Оборище 28, тази култова Софийска улица. И за 9 месеца бременност майка ми пътува с целия багаж, заедно с баща ми в 7 града. Такава е била неговата работа. Озе е полковник, той е служил на родината в този град, в онзи град, къде ли не, и почти на улицата. Аз съм се родил в Шумен. Това е, което ме свързва с този прекрасен и театрален град, за това, че аз съм роден там, но там не съм живял. Живял съм, може би, 10 месеца, може би година се събира. Обратно в София, пак в Шумен, пак в София. И всъщност цялото ми училище мина от първи до 10 клас в Плевен. И понеже майка ми и баща ми са дървени шопи, радомирци, и си дойдохме най-после тук. Какво детство имаше? Прекрасно, разбира се. Коли не е имал хубаво детство. Въпреки пътуванията? Въпреки пътуванията, може би това, че тези 9 месеца в утробата на мама аз съм бил непрекъснато на път. Господ се усмихна от другата страна и ми даде шанс аз 3 пъти да обиколя света. Играл съм моят вид театър, който изповядвам. Аз съм се изповядал като актьор и като човек в 40 страни, което не е малко. Допреди няколко години не бях ходил никъде по света на екскурзия, винаги по работа. Само по работа? Да. Движението е при мен е като някакъв физически бог, на който аз непрекъснато се кланям и му принасям в жертва моето изкуство. Това е доста интересна философия. Да. Разкажи ми личната ти история, защо избра да станеш артист? Човек на изкуството. Изкуството ли те намери? Ти ли откри изкуството? Каза, че баща ти е бил доста сериозна професия. Много сериозна. Майка ми е дълги години, разбира се, да са живи и здрави. В момента и двамата са пенсионери. Майка ми беше застрахователен агент и финансов инспектор дълги години. Аз съм първият актьор в рода, а моята дъщеря е първият лекар в рода, което е много интересно. И на 6 години казах едно стихотворение пред 400 души и наистина това беше като целунат от Бога. Абсолютно категорично на 6 години аз взех решението, че трябва да стана актьор на всяка цена и нищо друго. И цял живот абсолютно целенасочено съм вървял в тази посока. Професията, която обичам, аз лекувам душата по някакъв начин, или поне се опитвам. Няма артист, който иска да убие душата на публиката, напротив. Така. Артистът е необходимото социално зло, необходимият социален грешник. Артистът иска да умре на сцената. Това е родена за сцена, иска да умре на сцена. Иска да бъде разбран на всяка цена. 100% отдаден. 100% отдаден. Говоря за истински артист, не за чиновниците. Във всяка една професия има чиновници.
при нас също има много чиновници, но... Но ние няма да говорим за тях. За тях няма да говорим, защото не си струва. Така е. Да поговорим за Витис. Ти влизаш във Витис, завършваш Витис, имаш една страхотна кариера, която продължава и до днес, разбира се. Много ти благодаря, Мария. Това е, знаеш ли, много лесно е да се изкачиш на върха на планината на 20 години. Много трудно е да се задържиш до там. Този момент. Невероятно ветровито е на върха на планината и ако си храст, няма да оцелееш. Ако си бор, ще се случи. Ники, как се гради личност е правилният ми въпрос. Не мога да дам формула, не мога да дам рецепта, но всичко става с невероятна вяра. Невероятно, когато ти счупят илюзиите. Колко пъти са ти чупени илюзиите? Много. На всеки един. Ето и на приятелите зад камерите, колко пъти е чупена илюзията. Почти всеки ден. Веднага създаваш нови и продължаваш напред. Много труд, много амбиция, целенасоченост и отдаденост. Ако ти не вярваш в това, което правиш, защо боготворя, казвам моите живи богове, Ал Пачино и Джереми Айронс? Те не играят пред камерата, те живеят. Никога, за съжаление, не съм ги гледал в театър, но това, което правят в киното е просто потресаващо. Не само те, но просто техният натюрел, тяхната експресия от екрана, лично мене безкрайно много ме докосва. Как се гради личност? Връщам се на въпрос. Личност се гради с воля. Това е като един изключителен педагог. Ти трябва да създадеш едно дете. Тоест ти създаваш нещо, което хем си ти, хем не си ти. Това е много важно. В един момент след толкова много роли, превъплъщени, не казвам, че губиш идентичност. Във всяка роля ти оставаш по едно парче от теб. От себе си. Няма начин. Не съм си задавал въпроса кой съм аз. Защото всички дзен будисти биха ми се изсмели. Разбира се, че никой не знае всъщност кой е. Ние цял живот се търсим и може би, изграждайки се като личност, актьор, личност, театрален, кино, мим. Ти създаваш и пантомимен театър. Създавам и пантомимен театър, танцово пантомимен театър, панданс, пантомима и танц. Свирил съм в банда, което безкрайно много ми помага. Затваряш очи на крачка от мен, а те като луна от лъч просветлен. А самокритичен ли си? Аз никога не съм доволен от себе си. Може би за това си толкова успял. Благодаря ти. Защото ако спреш своето развитие, ако кажеш аз съм звезда, аз съм звезда, кажеш ли аз съм звезда, си загинал. Нещата тоест ставаш антизвезда веднага. Говоря за... Никога чувам след представление, това е страхотно, никога не е правено, гениално. Какво правиш, не знам какво, искрено или неискрено, това няма значение. Аз винаги има така с резерв приемам. Не искам да се влияя от това кой какво мисли за мен. Искам моята изповед да бъде чута. На някой няма да му хареса, друг ще плаче, трети ще бъде ироничен. Това няма значение. Важното е да даваш емоция на всички. Важното е да даваш емоция и изповедална емоция на всички. Ето за това става дума. Ники, интересен ми е твоят разказ относно твоите роли в чужбина. Защото много артисти, много големи имена, които аз познавам, с които сме си говорили, както си говорим с теб, ми казват, че е много трудно, както киното, така и театъра, но още по-трудно е да излезеш от ролите тук в България. И за нашата малка страна, един артист като теб да играе в толкова много чуждестранни филми, за мен лично постижение. И затова искам да чуя как стигна до там, как успя. Ще ти кажа съвсем приятелски. 10 години живях в Латинска Америка и Щатите. Обикаляхме с театър Панданс. Почнах да пътувам сам с моя моноспектакъл. Събирах някакви пари, за да нахраня театъра и да мога да
направя нов спектакъл, с който да изляза. И всъщност това беше, тази ротация беше 10 години. Венецуела, Перу, Еквадор, Колумбия в Латинска Америка и на финала Ню Йорк. След това продължих, работих дълго време в Майами, преподавах, правех workshop, пантомимен, разбира се, и актьорско майсторство, което беше много интересно. Това беше в Майами, това беше в Ню Йорк. Играех в два театъра, в Трокадеро театър и Оф-Бродуей, разбира се, и Хамлет театър. Беше изключително интересно. Изключително трудно, предполагам. Трудно, също е било, за да започнеш да играеш там. Трудно беше, но имах покани, защото когато преди години театър Панданс и Моя милост станахме пожизнени почетни членове на най-големи латиноамерикански фестивал, там участваха и много американци. А самият ти ли измисли този различен вид театър? Защото такова нещо не е правено, доколкото аз съм запозната. Аз знаех, че ще стигнем до този въпрос и ще ти кажа защо, Мария. Аз не харесвам конвенционалния театър. Това е мое много субективно мое мнение и не ангажирам никой. Не искам да отида да вляза в една зала и да прочета пиесата с помощта на артистите. Театърът трябва да е зрелище. Театърът е мисия. Театърът е зрелище. Хляб и зрелище. Хляб имаме. Никой не е умрял от глад в тази държава. Зрелище. Когато влизаш в тази зала, в тая, ти искаш да бъдеш... Ти знаеш, че ще бъдеш излъган. Но ти имаш... Душата ти пищи и гласува за тая художествена лъжа. Толкова сладка, от която имаш нужда. Тези 10 години са славни, защото те ми дадоха увереност. В добрия смисъл на думата самочувствие, че това е театъра и че това е моята мисия. Да правя различен вид театър. Този кръст на различието винаги много пъти ме е чупил главата. И позитивен и отрицателен, така е, защото не знаеш как ще бъде възприят. Тежал ми е страшно и ми тежи този кръст. Приклякал съм, но никога не съм падал в оклата. Никога не си се отказвал. Не съм се отказвал и никога не съм се прегърбвал пред никой за нищо. И благодарение на театъра ти успяваш да започнеш в киното. Ти ли си заек? Що ти заек? Защото имам среща за това. По-спокойно ми, кой ти изпраща? Ален Делон. Добре, кога излезе? Вече знаеш. Правилно. Какво искаш? Казах лично на заека. Влизам в Витис след 2 години. Аз влизам в храм. Ще ми се пръсне сърцето от радост. И в момента, в който влизам, виждам една изумително красива жена и казва: добър ден, мога ли да ви снимам? Казвам: защо? Ами защото Въло Радев прави един филм с млади хора и така. Казвам: добре. Въло вижда моята снимка, Радев, това беше Жени Радева, неговата съпруга, и ме взе във филма адаптация и това беше роля ракетоносител. Това е слепия шанс. Този филм наистина така се превърна в култ, както следващите ми филми на 20 и няколко години, на 20 адаптации, на 21 Голямото нощно къпане. Къщата на 22 и на 23 Комбина. Това беше така една много силна серия. Да. Благодаря на Бог, това беше уникално време, когато много се снимаше българско кино. Казах, 40 страни съм си казал истината като човек, като актьор. Изповядал съм се. Такъв какъвто съм. И това е моето голямо актьорско и човешко самочувствие. Аз други богатства нямам. Това е и само заради това живея. Ако утре думата пенсия за мен е абсолютно равносилна на думата смърт. Духовна, разбира се. Какво те мотивира да продължаваш да го правиш? Ми е интересно. И какво мислиш съответно за българския театър, за българското кино към момента ти можеш да направиш интересна съпоставка? Да, аз съм... има ренесанс, категорично. В театъра малко по-умерен е този ренесанс, в киното, но аз съм непоправим оптимист. Вярвам, че нещата ще се случат. Залите почнаха да се пълнят. Всичко това е въпрос на... Открива се нови места, като Нов театър,
което е прекрасно. А тук в НДК, на ФТО в София, на хората да идват, каня ги най-приятелски да идват и да пълнят този театър и всички български театри. Театъра е мисия, театър е велика илюзия и това, което се ражда тук... Театъра ли е по-силното изкуство за теб? Не, за мен по-силното изкуство е киното. Категорично, от всички изкуства, това е най-мощното и силно и вечно изкуство. Аз съм един голям късметлия, за което много му благодаря. Освен, че си късметлия, си много усмихнат и позитивен. Кажи ми какво обичаш? Какво обичаш? Лесно ли се влюбваш? И в какво се влюбваш? Освен в изкуството, там любовта ти е вечна. Това е така. Аз... един истински артист винаги е влюбен. Ти можеш да се влюбиш в това супер кокетно и монолитно пространство на тази малка сцена. Може да се влюбиш в... Обичам залези. Особено в Латинска Америка. Обичам изгреви. На Варварския изгрев, който е ненаподобяем. Едно страхотно място. Боже място. Обичам... Аз се влюбвам примерно в... обичам като всяко момченце, обичам играчки. Мога да полудея за кола, за джип специално, за мотор. Харесвам Харли Дейвидсън, примерно. Разбира се, безкрайно всичко дължа на моето семейство. Изключителни родители, определено. То е голямата мотивация, то е големия аргумент, големия нещо, стимул. което те е изградило в началото, като абсолютно, личност и ти е дало... безумно съм благодарен на своите родители. Обожавам сестра си, която е по-съвършен човек от мен, категорично. Тя е по-добрата сестра, аз съм лошото момче в семейството. Обожавам дъщеря си, разбира се, доктор Ния Сотирова. Изключително се гордея с нея, защото тя сама постигна уникални неща. А тя със сигурност се гордее с теб. Тя много се гордее. Чуваме, знаеш ли, Мария, какво направи дъщеря ми? Обажда ми се, аз беше още в Лондон преди няколко месеца. И викам, тати, къде си? Вика, не съм на Тауър Бридж, на Лондон Бридж, разхождам се тук с приятели, ще пиеме по бира някъде. Викам, чудесно. Викам, Тауър Бридж мини и заради мен, аз много обичам Лондон. И вика, вчера бях. На другия ден и се обаждам, тя не ми вдига. Пак и се обаждам, пак не ми вдига. И към 12 часа ми звъни телефона вечерта. Викам, на кой бридж си сега? И тя вика, бридж Цариградско шосе. Викам, какво? Тя милата взема самолет, без да ми каже, и идва, на другия ден е втората ми премиера. Дойде... Идва, за да е до теб. Идва, за да е до мене, гледа премиерата. Аз си посветих сцената това представление. Казах колко много я обичам. Гледа спектакъла, самолет, дойде, гледа и си тръгна веднага. Което беше невероятен смазващ жест. Това беше жест. Да е жива и здрава. Ето, това са нещата, които продължават да ме инспирират да правя изкуство. И разбира се, не мога да пропусна жената до мен. Вече доста време. Тя е много повече от муза, от приятел, всъщност истинска муза. Вдъхновяваме Анна и тя продължава наистина да те подкрепя и да ме подкрепя и да ме кара да се чувствам благословен, че правя изкуство. Последните години правя едни много интересни перформанси. Аз се доизразявам в цвят и форма, дорисувам моите пантомимни и киносънища. И правя такива експозиции, много странни. Рисувам чувствата си. И въобще аз рисувам чувства. Много големи български художници страшно се възхищават на това, което виждат. И приятели, които ако не им харесва, ще ме отрежат абсолютно, но те казват, не можеш да ме грабнеш с цвят или с форма, но ти си много свободен.
Ти си свободен човек. Влизам с котика в ръце. Знаеш ли, влизам в химическото чистене. Много съм мръсен, аз съм много мръсен. Подавам петната си с усмивка от гипс ги приемат и някакви парите. Плака гаранция в джоба ми ляга от въздуха или пък от друго. Това бяха бутикови представления за по 50, 60, 70 души. И си играе адски близо от ето такова разстояние. Скъсяваш дистанция. Съвсем на дъх в дъх. Това беше невероятно ефектно. И понеже аз нямам право да печеля от това нещо. И правиш с благотворителна цел. Винаги. Значи, първото ми дарение от моя изложба беше за Пирогов, след това за един старчески дом и 2 пъти за този дом на ветераните артисти в захарна фабрика. Абсурдното е, че аз докосвам Холивуд от София. Звъни ми телефона и казват: Ники, главна роля. Кой е режисьор? И ми казват режисьора, който викаме, нищо не ми говори това име. После разбирам, че така отличник в втородивизионните екшени, но главният герой ми беше познат, Брайан Дженеси. Взеха ме веднага и започнаха, още не е свършил този филм, те ме вземат в следващ. Колелото се завъртя. И се завъртя колелото и така от 2000-та година за 15 години аз имам 40 филма. Ние сме bad guys, нас ни убиват. Това в кръга на шегата, но съм имал доста сериозни роли, примерно 2, 3 роля в доста филма, което така беше. Например, в Името на краля 3 играхме заедно с Башар Рахал. Ние много снимаме заедно и сме много близки. Аз съм безкрайно приятно изненадан от Дария Симеонова и от Ралица Паскалева, 2 много млади български актриси, които изиграха пък 2 главни женски роли в този филм. Да. Баш звездата, протагониста беше Доминик Парсел, който е главната роля играе в Бягство от затвора, този уникален сериал. Като предишната серия там е бил Долф Лунгрен, а по-предишната Джейсън Стейтън, което говори за така... За доста сериозен подбор и доста сериозни имена. Много сериозни имена. И така, получи се един приличен филм, достоен. Няма да вземе Оскар, нали? Но това няма никакво значение. И така, с американското кино докосвам Холивуд. Искам да играя в български филм, да говоря на български, да е направен от български режисьор, български екип, оператор, драматург, разбира се. И този да стане шедьовър, този български филм, да бъде номиниран за чуждестранен филм. Това е моята голяма мечта. Надеждата умира последна. Артиста, ако не си вярва, ако я няма тая надежда, че утре нещата ще се случат, че си готов да умреш, те да се случат. Това е всичко за артиста. Утре те ще се случат. Ако ти голям си толкова, колкото големи са мечтите ти. Господ обича смелите. Той не обича страхливиците. Това е сега България. Какво? Не е така. Не е така. България е хипердуховно, магнетично Божие място. Тук има енергия, която може да ти помогне да направиш чудеса. Всеки ден гледам кино. Абсолютно всеки ден гледам някакъв филм. И това безкрайно ме зарежда. Пак казвам, киното е специално като изкуство е моето обожание, моето боготворение. Киното е сума от всичко. То е сума от... Ако сега ми вържеш ръцете, аз няма да мога да говоря. Говориме за цялата тая жестомимия. Киното е фокус, празник на всички изкуства. Театър. Само, че ти обезсмъртяваш момента там и никога не можеш да го върнеш. Докато
киното, театъра на другата вечер ти раждаш отново. Така като те слушам, съм сигурна, че въпросът ми коя е най-силната роля според теб отпада, защото според мен тя ти предстои. Най-силната роля предстои. Категорично. Най-успешната ми роля е моята дъщеря. Там съм... И ролята на баща е най-важна за теб. Международен артист съм там. И тъй като ще ти предстои най-силна роля, кажи ми в какво да те гледаме, в какво играеш в момента и издай ни предстои ли нещо в киното, тъй като доста си говорихме за това. Има кинопроекти, много интересни, но така, не от суеверие, не искам все още да казвам, но са много интересни кинопроектите. Някои са свързани с телевизия, някои са свързани с кино. Това, което този спектакъл, моноспектакъл по Петър Торини, който споменах, откриването тук, в нов театър. Театър е, аз го чувствам като една църква. Поне атмосферата тук е такава. Откриването е това, което последното, което направих и което се радва на изключителен зрителски успех. Разбира се, имам други идеи за спектакли, имам други идеи за, пак повтарям, и за кино, и за телевизия, имам идеи за перформанси. Просто 4 часа ми е по-късно денонощието. Не ми стига. Ако беше 28, щяхме да се справим. Говоря за себе си. Къс ми е деня и ми е къса нощта. Значи предстои да видим много нови неща от теб. Искрено се надявам. Със сигурност и ще имаме още доста балди, в които да се видим и да ни разкажеш за тези мечти, които си сбъднал, защото това са мечти. Това са мечти, но... А ти сам каза, че следваш мечтите си, гониш мечтите си и аз искрено ти пожелавам ти да ги сбъднеш. Много ти благодаря. Да възкръснат мечтите.